Здравейте! Намираме се днес на паркинга на един голям комплекс в град Пловдив, в Тракия. Правим един проект, който е на клиент, който иска да се занимава с Fix and Flip, и днес ще ви покажем етапа, на който сме. Първо направихме проекта и след това започнахме с майсторите, като преди това първото най-важното нещо, което направихме, е да уточним сметките и да заложим печалбата в проекта. Ето сега ще погледнем етапа, на който се намира проекта. Намираме се в един двустаен апартамент. Ето, както виждате, строителните процеси са започнали. Това е банята. Тук отиваме в спалнята. Първото и най-важно нещо за проекта, което правим, е да уточним точно къде ще бъдат кабелите, климатиците. След това продължаваме с шпакловката и боята и накрая преминаваме към ламината, настилките и накрая са мебелите. Ето виждате хола, като тук ще бъде кухнята, а тук ще бъде, ето там е климатика, тук ще бъде дивана, масичката, а тук е телевизора. Най-важното нещо, което трябва да направите при Fix and Flip е да заложите сметките още в началото, преди покупката на апартамент. След това да заложите бюджета, с който правите ремонта, и самата продажба да бъде включена и вашата печалба.